Ona zaturala zbog nje. Ona si moja, ona se i stvari. Kotelot mi je tam. A mi, Ona ima i kotel tam smo ona mi želi. išli u kuf. Ostabe, ti snimaš neko žele. Dobro šivani snimaš. Haha, štrбите зубини. Hoće da prikazaš? Ha? Ostala, daj da vidim ko si ti malo dao. A? Snimaj ko ima da nosi tamo. Ima kakva bira da deme. A se ja ću ovim na gore sneja da me isčeka. Dobre. Къде е Ива? Нека го къде е следва, къде е следва? Къде си, Иво? Видя ли какво го излузе? Нали? Да. Какво направихте? Погледни. Емиле. Малко ли съм се пила? Не. А? Не. Нали? Нали знаеш как беше? Браво. Виж каква съм. Нали? Да. Обърнете към мен. Ей, ти да не се убия с манарчетата. Айде да гледна по палата. Си направила я, Петя. Юле, ела. Къде какво? Къде е Ирина? Елате. А? Не знам. Ири! Доле. Дай цунка, Ири. Видео ли правиш? Да. То може да се префърли, нали има кабели или не? Жалко. Кои ключове? А тук сме аз и Ива. Тук не се вижда. Всекъде може да се снима. А? Виж, чукай долу, не се... Моля ви се, бабо, да не се убие. Айде да гледаме това. Айде, излизайте. Айде, айде. Мама! Тук е едното пиле. Айде, Юле. Баба първокласник. Айде, излизайте. Айде, отиваме нагоре.
Какво правиш? Гледам те ти какво правиш. Не, питате, ти какво правиш? Гледам ти какво правиш.